Здравейте, дами и господа! Добре дошли на нашето представяне. Казвам се Антония Иванова. Аз съм бизнес предприемач и ментор на жени, предимно на жени, които искат да управляват по-добре своя бюджет и спестяванията си. Помагам им да инвестират в своето развитие, в собствения си потенциал, за да постигнат целите си. Работя с международната компания Atomy, която предлага не само бизнес, но и възможности за продукти, за здраве, красота и благополучие. Обаче, днес няма да си говорим за бизнес. Днес ще говорим за нещо, което е в основата на нашето щастие, успеха и живота. Това е нашето здраве. Защото какво ни е нужно, за да сбъдваме мечтите си, да градим кариерата си, да се радваме на семейството си? Нужно е само да се чувстваме добре, да имаме енергия и здраво тяло. Сега ще ви задам един въпрос. Имали ли сте моменти, когато след хранене ви става тежко? Чувствали ли сте подути, без енергия? Знаете ли, че една от основните причини за това са милиардите бактерии, които живеят в нашите черва? Да, има цял град от бактерии в нашите черва и в нашия организъм. И от тези бактерии се определя нашето тяло как да се чувстваме ние всеки ден. Какво са бактериите? Бактериите са много малки живи същества, които можем да видим само с микроскоп. Те са изградени само от една клетка, но имат различни форми. Топчета, които се казват коки, пръчици, които се казват бацили, или спирали, които се казват спирили. Размножават се много бързо, като просто се делят на две. Бактериите се срещат почти навсякъде. Във въздуха, във водата, в почвата, върху предметите и телата на хората и животните. Обаче, не всички бактерии са еднакви. Една част от тях са полезни, а други са вредни. Полезните бактерии, червата и флората. В нашето тяло, особено в червата, живеят милиарди полезни бактерии. Наричаме ги чревна флора или чревна микробиота. Те са нашите постоянни помощници и играят важна роля за нашето здраве. Какво правят полезните бактерии? В нашите черва помагат за храносмилането, разграждат храната, която нашият организъм не може да усвои, например фибрите. Произвеждат витамини, като витамин К и някои витамини от групата В. Защитават ни, не позволяват лошите бактерии да се заселят и да се развият. Подсилват имунната система, учат я как да реагира правилно срещу болестите. Влияят на настроението, психиката, чрез връзката черва-мозък. Полезните бактерии се срещат в храни, като киселото мляко, ферментиралите продукти. Те обичат храни богати на фибри, плодовете, зеленчуците, пълнозърнестите изделия. А лошите бактерии? Лошите бактерии могат да попаднат в нашето тяло по няколко начина. Чрез мръсни ръце, ако не си мием ръцете преди хранене. Чрез замърсена или недопечена храна, например сурово месо. Чрез мръсна вода, чрез контакт с болен човек или с замърсени предмети. След прием на антибиотици, защото те убиват и добрите бактерии и тогава лошите имат шанс да се развият. Антибиотиците убиват и добрите бактерии, които са в нашите черва. Какво правят лошите бактерии, когато влязат в организма? Произвеждат вещества, които не разболяват. Дразнят червата, причиняват болки в корема, в газовите, разстройство. Могат да засегнат дори органи, например белите дробове, стомаха ни, пикочните пътища. Примери за лоши бактерии и какви болести причиняват. Първото нещо, което може би сте чували, е салмонела или хранителни натравяния.
Другото, много тежка диария, особено след антибиотично лечение. Някои видове стомашни болки и разстройство. Язви в стомаха също така може да бъдат причинени от лошите бактерии. Здравето ни зависи от баланса. Когато полезните бактерии са повече и силни, червата ни работят добре. Имунната система е в добра форма и се чувстваме здрави. Когато лошите бактерии наделеят, започват проблеми, болки в корема, диария, инфекции и други болести. Затова е важно да се грижим за хигиената, примерно да си мием ръцете, да едем чиста храна, да пием чиста вода, да се храним разнообразно с достатъчно фибри, да внимаваме с антибиотиците и да ги ползваме само по лекарска препоръка. Само че ние какво правим? Още не сме почнали да чихаме, отиваме да купуваме антибиотик, защото да спрем на време, че може да стане по-късно. Един път по-късно, два пъти по-късно, на третия път антибиотика не ни действа и нашето тяло вече няма защитен организъм. Нашият организъм не може да се пребори с каквато и да била болест, защото няма такива защитни средства. С две думи, бактериите могат да бъдат наши приятели, но и врагове, зависи кои от тях наделяват в нашето тяло. Сега ще разкажа една история. Представете си, че във вашето тяло има един голям град, градът на червата. Там живеят милиони малки жители, добри и лоши бактерии. Някои от тях замърсяват и създават хаос, причиняват газове, продуване, неразположение, а други чистят, строят и пазят реда, помагат да храносмиламе, да не пазят от вирусите и не дават енергия. Когато добрите са повече, градът е чист и подреден и ние сме здрави и усмихнати. А когато лошите наделеят, започнат проблемите. Но когато започнат проблемите, трябва да намерим решение. И решението идва с Atomy Probiotics. Той носи 12 семейства добри бактерии. 10 семейства от тях, или 10 щама в този пробиотик, са съвсем обикновени щамове или са добри и работливи жители, които поддържат реда. Две обаче от тях са специално патентовани ВИП семейства или ВИП щамове с модерни защити, които са патентовани специално за този пробиотик и които пристигат живи до червата и укрепват защитата. Защитата на червата защитават и другите бактерии, за да пристигнат живи до червата. Сега ще обясня защо до червата. Тези семейства имат и помощници, плодове и растителни екстракти, ябълки, банани, ягода, малина, слива, цитруси, джинджифил, лакрица и ананас. Те са като доставчици на храна и материали, които помагат на семействата да растат и пазят града чист и подреден. Когато добрите семейства са повече, градът е чист, защитен и пълен с енергия. А това означава, че ние сме здрави и усмихнати. Когато приемем пробиотика, бактериите минават през стомаха, а там е кисело и те са защитени, за да оцелеят точно с тези два щама, които са ВИП щамове. Защото ако в стомаха се разградят, те няма как да стигнат до червата живи и здрави. А всъщност те са щамовете, това са едни малки бактерии, които трябва да се настанят в червата и да започнат да се развиват там. След това достигат до червата, вече след като са оцелели, минали са през стомаха, достигат до червата и там започват да се настаняват. Всяко добро приятелче се прави къщичка и започва да създава семейство, размножават се и стават все повече и повече. Те заемат мястото, така че лошите бактерии няма къде да живеят. Значи, добри бактерии плюс лоши бактерии винаги трябва да има баланс и когато добрите са повече,
Стомахът работи спокойно. Но едно малко пакетче, ето в едно такова малко пакетче, заповядай, в едно такова малко пакетче се съдържат 12 различни семейства от добри бактерии, вече казахме. Всяко семейство е специализиран отряд. Един помага за храносмилането, други пазят от нашественици, трети носят сила и енергия. Когато пристигнат в града, тези добри бактерии, или в червата става въпрос, тези добри бактерии започват да строят нови къщи и да създават семейства. Те заемат мястото, така че лошите бактерии няма къде да се разпространяват. 7 от тези семейства се казват лактобациликус. 4 са бифидобактериум и едно семейство се казва стрептококус. 10 основни семейства са работливи жители, а 2 казахме вече са защитници с специални технологии. Освен това, Atomic Probiotics има и пребиотици, за да растат по-бързо и да се увеличават по-добре тези семейства, които живеят там. Но всъщност, каква е разликата между пробиотиците и пребиотиците? Знаете ли каква е разликата? Не сме доктори. Не сте доктори. Ще научите и не. Предполагам, че това, до което говорихме в момента ви е понятно и го знаехте. Но добре, сега вече ще научите каква е разликата. Ще ви науча на нещо ново, за което се радвам. Отведох ви в един обикновен град, града на червата, където живеят милиони малки жители, които бяха добрите бактерии, познати като пробиотици. Те се грижат за реда, казахме, чистотата и добрия живот на нашето тяло. Но като във всеки един голям град, важна роля играят не само жителите, а това с какво се хранят. Дори най-добрите и най-работливи семейства бактерии не могат да живеят дълго и щастливо, ако нямат достатъчно храна. Те се появяват, ето тук се появяват техните най-верни съюзници – пребиотиците. Те не са живи същества, не са бактерии, те се явяват като градини, ниви и складове с провизии. Представете си плодородна почва, пълна с хранителни запаси, които дават сила и енергия на добрите жители да се размножават и да държат лошите под контрол. Най-често това са фибри, казахме, растителни вещества, които ние хората не можем да смерим, но бактериите могат. В Atomic Probiotics 10, ето това нещо тук, хранителни добавки. В тези хранителни добавки идват под формата на плодови и растителни екстракти. В този пробиотик има ябълка, банан, ягода, малина, слива, цитруси, джинджефил, лакрица, ананас. Това е като да заседиш в града с нови и добри семейства и да им дадеш ресурси, за да се установят и да се развиват. Нашия град на червата живеят добри жители, наречени пробиотици. Те чистят улиците и пазват реда и се грижат ние да живеем спокойно. Но какво се случва, ако тези жители нямат достатъчно храна? Ще ослабнат, ще станат малко и няма да могат да се справят с лошите бактерии. Тук идват на помощ, казахме, пребиотиците, хранителните складове и плодородната почва в нашия град. Те дават енергия и сила на добрите семейства да растат, да се размножават и да се заселват все повече в повече квартали. Когато имаме добри жители, пробиотици и техните запаси от храна, пребиотици, градът става истински проспериращ, а лошите бактерии нямат шанс. Това в науката се нарича симбиотик. Пълният екип за здрави черва. С времето градът става чист, подреден и защитен. Резултатът за нас е по-малко будуване и газове, редовен стомах, по-силен имунитет и повече енергия. Сега ще ви кажа съставките, които помагат за симбиозата в нашия пробиотик. Пребиотиците и растителни екстракти
които включват нашия пробиотик. Ябълков сок на прах, бананов концентрат на прах, ягодов екстракт на прах, портокалов сок на прах, лимонов сок на прах, галактозахариди, фруктоолигозахариди, глюкоза безводна, лактоза, малтодекстрин, ксилитол, екстракт от ананас, екстракт от джинджифил, екстракт от лакрица, екстракт от цитрусова кора, екстракт от слива, екстракт от мандарина и ябълчна киселина. Тези съставки работят в синергия, казахме, симбиоза, за да поддържат здравето на червата и да подобряват храносмилането. Така, освен този пробиотик, който в момента ви представих, от нашата компания имаме и пробиотик, който е подходящ за децата. Формула, предназначена специално за децата, с вкусови дози, подходящи за по-млади потребители. Ето, това са пакетчетата. Защо ги оставяш тези неща? Вземи повече. Ето, не са за вас. Формула, предназначена специално за децата. Няма да завлече това нещо. Да ме завлече? Не, няма да ме завлече. Формула, предназначена специално за децата с вкусови дози, подходящи за по-млади потребители. Ето. За тебе. Съдържат 2 милиарда щамове пробиотични бактерии. В близо на децата пакетчето е 1,5 грамово саше. Включени, освен обаче щамовете, които ще ви кажа, съдържат витамин D и цинк за подпомагане имунитета на имунната система и здравината на костите. Има пребиотични млечни киселини, получени от кърмата, или щамове такива, които са обичайни за храначетата в състава на пробиотика за децата. Има вкусна банан, за да е приятен на децата. Една опаковка съдържа 30 сашета по 1,5 мг, казахме. В обобщение разликите между двата продукта. Дозировката. Първо, Атомибиотикс 10+, има повече щамове, 3 милиарда и по-голямо саше, което предполага по-силен, по-интензивен пробиотик, докато детската версия е по-лека доза и подходяща за децата. Помагащите съставки на детската доза са витамин D и цинк, което казахме е голям плюс за развитието и имунната система на децата. Детската версия е фокусирана върху определени щамове с повече бифидобактерия и включва бактерии от майчиното мляко, което е типична формула за адаптиране на детския храносмилателен тракт. Възрастната версия използва по-разнообразен набор от лактобацили и бифидобактерия, но съотношението 3 към 1 не е валидно. Вкус и удобство. Детската версия е с по-малко прах и бананов вкус, което може да е по-приятно и по-лесно за приемане на децата. От 3 до 12 годишна възраст използваме Atomy Kids. Те английските думи не са ми. Едно саше на ден, което е 1,5 мг, което съдържа, казахме, 2 милиарда щамове, бананов вкус, витамин D, цинк, повече бифидобактерия, адаптиран за детските черва. И от 12 грама нагоре, от 12 години нагоре, вече използваме ето тези упаковки.
Атомибиотикс 10+, съшета по 2,5 мг с 3 милиарда щамове, с 3 милиарда клетки, 12 щама, 10 плюс 2, казахме 10 добри семейства, плюс 2 VIP семейства, които се грижат за тяхната безопасност. Затова се казва 10 плюс, защото са 10 плюс 2. По-разнообразни лактобациликус и бифидобактерия за по-зрял организъм. И така, трябва да се отбележи само, че детският пробиотик е лек с добавки за растеж и имунитет, а 10 плюс е за тинейджери и възрастни, по-силен с повече щамове. Преминаването от детска към възрастова формула е примерно на 12 години, но може да се съобрази с индивидуалните нужди и препоръките от педиатър или лекар. Благодаря ви за вниманието. Сега съм готова да отговарям на вашите въпроси, ако имате такива. Аз в момента ми свършиха хапчет антибиотик. 17 дена през устата взимам силен антибиотик. И в болницата системни работи там и на 10 дена, смятай колко дена биотици. Там не знам какво са ми били. Точно за това специално към тебе се обърнах, за да присъстваш, защото точно това нещо е препоръчително след антибиотици. Преди малко мисля, че го споменахме в това нещо. Точно е препоръчително след антибиотици, защото помага на чревната флора да се възстанови. Казахме преди малко, че лошите бактерии развалят и добрите, които са в червата. Затова това помага на повече. 2, 4, 6, 8, 10 ще ти дам. И тук имам 4, 6, 8, 10 с твоите. И тези 3 са бебешки. Тези са детски. Имаш 2. Давам ти общо 10 такива. Значи, можеш да ги пробваш. Вечер, преди да си лениш, можеш да го сложиш направо в устата си и да пинеш 1-2 глътки вода и там. Направо като е прак. Сега ще отворя да видиш. Няма проблем. Няма проблем. Сега искам да кажа друго нещо. Да. Аз няма смисъл. Спокойно. На хематолог бях в Стара Загора. Да. И той каза, трябва много силни антибиотици. Познават се с Грозев тук, какво, пратил много поздрави, пък мене ме познава, защото бях заместник кмет в първия мандат на... Ето това представлява. Има изпъди бе, защото ги слушам. Така е. И почнаха антибиотици, тако, обаче сега имам в четвъртък. Много препоръчаха друг хематолог, някаква жена в Хаско и имам час, всичко и ще отивам. Да видим и тя какво ще каже. Защото изследванията много леко спаднали някои от тези, дето трябва да спадат. А пък високи стойности... Сега ще ти кажа едно нещо друго. Когато имаме прекалено много лоши бактерии в червата, без значение какво даваме, приемаме през организма, което трябва да се поеме, да се измуча от червата, за да стигне до кръвта, без значение какво. Дали ябълка, дали банан, дали антибиотик, дали лекарството. При положение, че червата ни са замърсени прекалено много, ние храним лошите бактерии. Това нещо храни лошите бактерии, ако са много в организма ни, и няма как да стигне цялото вещество да се измучи и да стигне до, примерно, даже антибиотика, който ти слага. Ако го приемеш през стомаха, той трябва да са хапчето. Трябва да се абсорбира 17 дена приемам през уста. Точно. Трябва да се абсорбира това в стомаха и да може после да стигне от стомаха в кръвта, нали? Така цялата, това е
кръговрата, който трябва да направи. Но при положение, че стомахът е замърсен и е пълен с лоши бактерии, това нещо храни лошите бактерии. Няма какво да... Те трябва да се хранят от нещо. Какво да падне в стомаха, те го ядат. Но когато са повече лошите бактерии, ти храниш. И това нещо няма как да стигне до кръвта, защото те го изяждат още в стомаха, разбираш ли? И може би и по този повод, и антибиотика да не може да ти даде цялата нужна чистота на цялото действие, което имаш, защото то всъщност целият антибиотик не се абсорбира, то храни бактериите там, които са. Другото нещо, което е, това е хранителна добавка, това не е лекарство. Не е лекарство. Без значение какви лекарства се приема, това може да се приема с каквито и да е лекарства. Комбинира се с абсолютно всичко, без значение. Аз, понеже да познавам, знам, че ти знаеш какво значи много често употребяваш билки. Това нещо е, преди малко чу какво има вътре. Билки още употребява. Точно, специално за това ти го казвам, че това нещо е био. Това нещо са билки. Това нещо може да се употребява с каквито и да е лекарства. Без значение. Така че зато ти давам 10 дена подред. Вечер, преди да легнеш. Опитай така само. Дайте така направи. То е сладко. Опитай. Ето. Може да се го сипиш в устата с една глътка водичка да го глътнеш. Но може, ако не можеш да го направиш това нещо, защото това виж доста прах е това нещо. Разбираш ли всяка път? Може да го разтвориш в такова, в там едно пръще вода или там колкото няма значение, ама не пълна чаша, защото ще има да пиеш нищо място, да се да разредиш. Така че може да се го... Абсолютно, аз в момента го ползвам това нещо. В момента го ползвам не защото съм вземала антибиотици, не защото съм правила каквото и да било, а защото искам да се пречистя стомаха, защото здравето започва от червата. Няма такова нещо, което да се преработи което не се преработва в червата и да продължи по-нататък. Обаче, когато червата не могат да го преработят, тогава няма как да приемем витамини или там каквото и да било. Няма значение. Здравето ли започва от червата? Организма се пречиства от червата. Аз, когато правя на някой програма за цялостно пречистване, тогава започвам най-напред с пречистване на червата. После му давам за пречистване на кръвта и чак тогава вече обръщам внимание на това какъв той проблем има. Примерно, най-напред пречистваме червата, после пречистваме кръвта, да сме сигурни, че всичко това, което ще дойде като лечение, ще може да се възприеме от организма чрез кръвта. И чак тогава обръщам внимание вече бял дроб ли има болен, черен дроб ли има болен, стомах ли има там, какво има, за да сме сигурни, че няма да храним бактериите, които са в стомаха ни, а ще храним организма. Кое право ти говориш? Затова, най-напред, с което започвам, но това е тема на друга презентация, това са свободните електрони в нашия организъм, които развалят нашите клетки. Но това ще е тема на друга презентация. Тогава ще се говорим само за свободните електрони. Как може да се предпазим от тях? Но, това ще е на другата презентация. Да почнем да ги пие всеки. Да. Преди да ида там в Харско. Ако искаш, нищо няма да те попречи. Нищо няма да те навреди. Ако искаш, покажи го на доктора и тогава започва. Но смятам, че няма да ти каже не. Сега ще ти кажа едно нещо друго. В тия, които са в аптеката, има пробиотици, които са с повече щамове. С повече. Тук са 10 плюс 2. Основните щамове, които са двата щама, които предпазват другите. Има пробиотици, с които са с повече. Когато говорих с докторката, понеже тя предписа пробиотики на мама, 3 месеца бяхме в болница, по същия начин. Много антибиотици тя прие.
И казах, аз имам пробиотик. И тя ми каза, знам, хубав е този пробиотик, обаче този, който ще ти изпише е с малко повече щамове, малко по-силен е. Значи той е за лечение, а този може да си го използваме за ежедневието. Нашите неща са предназначени за ежедневна употреба и за масовост, за масова употреба. Всеки един може да го използва, не е специално да е предписание от лекар. Единственото нещо, което може да ти каже доктора, може да каже това. Има по-силен пробиотик. Може и него да ползваш. Обаче смятам, че няма да ти навреди да го използваш. Ако ти хареса, ако го одобри доктора, ако искаш да си купиш такова нещо, тогава ще ти кажа вече по какъв начин. Ама за момента нищо няма да ти... Нито това, че струва нещо, нито ще ти навреди нещо, предполагам, че същото ще го чуеш от лекара. Благодаря. Имаш ли въпрос? Не. Ясно. Ти какви хора имаш у вас? Деца имаш ли още да ти дам или не? Затова нека да ги оставя. Не, Виж на някакви деца. Ето ти още трички. Защото не знам на какво да ги дам. Честно ти кажа. Добре. Се кажа и спия. Да. Добре, както решиш. Защото не знам на какви деца. Добре. Ако деца няма. Аз знам, че твоето е голямо, но понеже ходиш към там прекарателите, не знам. Тяхните не ги знам какво са. И те са големи. Не ги знам. Тя не ги познавам. Стига да се съгласи. Не е проблем. Понеже ние не сме свикнали да се обръщаме внимание на това, на организма. Това няма да му направи кой знае каква голяма реакция, да се разбере кой знае колко много. Тези неща, по принцип, една птичка е за 2 месеца. И резултат трябва да има след 2 месеца. Защото те са... За всеки ден пиш. Да. И стигат за 2 месеца. Да, в една птичка стигат за 2 месеца. Трябва да са 60. 60 пакетчета са, да, 60 пакетчета са вътре. Чак сега да видя, дали не го пишеш някъде. Да, ще го пише някъде на пакетчето 10. Ето 60 пакетчета. Да. 60 пакетчета са вътре. Само че аз какво правя? Когато имам и някакъв проблем, действително за решаване, сега както той, както мама, нали, такива, може би и бащата, защото той пък никога до сега не е се грижил за здравето си по този начин. Така че първият момент, да, може да се използва една птичка за 2 месеца. Но хора, които се обръщат внимание на тези неща, които са ползвали веднъж пробиотик, примерно преди 3 месеца са била антибиотик и са ти изписали и пробиотик, то сега вече стана модерно пробиотик и докторите започнаха да го изписват с антибиотика заедно. Тогава, като си купи една такава кутия, пия първия месец 30. Втория месец обаче прескачам само 20 пакетчета вземам. А другите 10 ги оставам за третия месец. Защо? Защото нашите черва започват да свикват с това някой да им помага да смилат храната. Това са бактерии, които смилат храната. И нашите черва свикат с това да им помага някой да смилат храната. И в един момент, ако продължаваме да им даваме помощ, ще се превърнат в лениви черва. Те няма да работят. Ще чакат някой да им дава на готово. Зато е хубаво да се прави почивка. Нека първия месец да се направи на пречистване както трябва, втория месец, третия месец по-малко. Дори ако аз по принцип четвъртия месец изобщо не вземам. И чак вече след четвъртия месец пак се купувам една кутия. Защото да дам възможност на червата ми да свикват, да ги подсиля, обаче не и да станат лениви черва. Не да чакат много. Да мързелуват. Да мързелуват, да. Затова аз по принцип на хората, които сега тук имах една жена, която оня ден си снима пакетчето, в случай на нея точно това е обясних. Тя е ползвала пробиотик, знае за какво става така, взема се го просто за пречистване на организма. В случай на нея е такава чест. Хубаво е, но ето сега купуваш и след 4 месеца пак.
процедирам със себе си. И така препоръчвам на хората. Обаче, когато има проблем... Изпитана марка. Да, изпитана марка. Когато има проблем, тогава да. Да, сега мама още се довършва силния пробиотик. Защото лекарът да казва, нали, тя има голям проблем, нали, трябва да е по-силен, за да може да се обърне внимание. Те на тебе може да ти изпишат по-силен антибиотик. Това е пробиотик. Ако не ти изпишат, поискай да ти изпишат. Не, изпишат. Ако не ти изпишат, поискай. Това не е лошо за организма. Само, че в другия може да има химия. Аз по принцип, като погледна в аптеките, всички лекарства са химия. Едното, като ти помага на едното, ти на другото. Зато и ти много добре знаеш, че аз съм привърженик на билките и на биопродуктите. На село по-добре се откъсна домата, отколкото да идат в магазина да го купим. За мед няма да говорим. Е такива неща. Зато и ми харесват продуктите на тази компания, защото са изцяло на белкова основа. И защото са проверени от КРИ. Това е институт в Корея, който е еквивалент на НАСА в Америка. Каквото е НАСА в Америка, това е КРИ в Корея. От този институт са проверени и те го пущат на пазара. Без да го проверят, не го пущат на пазара. Южна Корея. В Южна Корея, да. Всички продукти, които в момента ги разпространяваме ние, са проверени от този институт. И се произвеждат в един завод, обаче другия завод се занимава повече с козметика, няма значение. Колмар и Ко. Обаче там се произвеждат вече брандове за козметиката, Диор и такива. Просто иска да подчертая качеството. Не, че сега не ми е работа да правя реклама на козметиката. Да подчертая качеството на продуктите. Защо са добри? Защото тази КРИ, този институт, който е в Южна Корея, ще ви кажа какво се е случило с него. Имало авария преди няколко години, повече не знам точно колко, но е имало авария. И много от работниците там, които са доктори, инженери с докторска степен, се разболяват от туморни заболявания. И правителството на Южна Корея финансира проучването на много, повече от 1000 билки, екстракти и такива неща, защото иска да намери продукт, който е с корейски билки, корейско качество, за да може да помогне на хората, които са се разболели, да им бъде в полза. Намира този продукт, който е, нали, аз се отдадох на тебе да питаш доктора, да викаш хубав е на много скъп. Това е този продукт, който ти го дадох, това е този продукт, който те са го патентовали специално заради тези доктори, за да им помогнат да оздравеят. Обаче в цялата тая дейност, от тия 1000 и кусур билки, които са ги тествали, започват да произвеждат другите продукти, които предлагаме ние. Вече тествани. Кое за какво. Цялата продукция е финансирана от правителството на Южна Корея. Всъщност, работата на инженерите е финансирана, проучването е финансирано от правителството на Южна Корея. Ще спра.